Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем House Flipper 2. За хората, които не са гледали последният епизод, започнах ремонт по моята къща, като ще я направя в стила, в който ще си направя моята истинска къща. И понеже знам, че има много хора, които не знаят, че в момента си правя къща, да, има видео по въпроса, ама не си спомням как го кръстих. Така че някъде из канала може да го откриете. Разбира се, вие ако желаете още на House Flipper, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сите всеки ден. Освен това има добавени нови неща, които ще ги разгледаме по време на работата. А сега е време да се качваме нагоре и да оправим моята стая. Оу! Я първо обаче да видим какво имаме тук. Имаме две спауни. Добре. Това няма да го оставя по този начин. Първото нещо ще бъде офисът ми, защото е доста по-маничка стая, а второто ще ми бъде спаунята. Така както и по принцип ще си направя. Това да спя и да работя в една стая не си е работа, хора. Но нека преди това се займем с стълбището. Като тук виждам, че дори имаме някакъв ламинат, който ще си го запазя за по-късен етап. А сега трябва да намеря камък, който да отговаря на истинският камък, който съм си поръчал за стълбите в моята къща. Честно казано, май няма такъв. Ето този адски много се доближава, защото е бял, но не е напълно бял. Нека видим. Така, опалянка. Само че защо не ми дава да сменя и горната част? What? Кво е това тука, бе? Много странно. Еми, явно ми дава само предната част да сменя. Много гадничко. Нищо, площадката тук също е с тях. Ето така. Цветовете на стените по стълбището още не съм ги определил обаче, тъй като те ще бъдат с някаква мазилка. Опалянка. Ей така направо и целият коридор. Тук коридорът не е като истинският ми коридор, но няма как това да го продадем. Че нищо не виждам от него. Давайте да го вършим. Ето така. До входа на вратите. О! Добре. Стана доста найс, честно казано. Трябва да пусна лампата, че нещо е много тъмно. Да продадем тези картини и увяхнали цветя. Ето така. И сега трябва да си избера друг пот. А това какво е? Лад, някаква дъска. Си викам, какво е бъгнала тая стълба гадна? Нека сложим ето такъв ламинат тук отгоре, ама то не ми позволява. Явно това няма да мога да го сменя. За жалост няма никаква мазилка в играта и ще трябва стените да ги боядисам. Така. Захващаме се за работа. Това се води сиво. Доста бяло ми изглежда, ама нищо. Като загася лампите седи сиво, ама иначе чисто бяло. О! Отлучи ми се точка за боядисването. По-голямо мече. Красота. А, по-голямо. А, има разлика, бе. Някакво по-тунинговано е. What? Добре, това много ми харесва. Еха! Въй! Той колко много ще ми улесни работата за напред, просто наистина. Мале.
Малко боята свършва по-бързо, ама няма ядове. Добре, тук сме готови, сега да го смалим и да боядисаме тези тук части. Лампите виждам, че не са много като хората, защото тук изобщо не осветяват. То нищо не се вижда. Така, готови сме. Ето свенерчето можем да видим. Затворим този прозорец, трябва и да го сменим. И тези тук вътрешните части са последните неща, които трябва да бъдат боядисани. А така ли трябва да го боядисвам? Май. Да, някои части по-отделно. Обаче се виждат някакви линии, които не ми харесват. Я гледайте! Ха-ха! Малко бъкчета от играта. Добре, готови сме. Ще трябва да добавим и някакъв друг цвят, защото само бяло не седи много добре. Но за това нещо има време. Я да се качим на туй. И да добоядисаме ето тук. Като ето тук даже ще трябва да вдигнем една малка стеничка. Опалянка. За да не вземе да се хвърли някой. Готово. Сега набързо ще боядисаме. Ама то всъщност... Това дали не трябваше да го вдигна във въздуха? Че тук стане едно ъгълче, ама нищо. Няма проблеми. За отгоре смятам да боядисам в черно. Ей така, айде. Ей, тези не мога да ги маркирам. А така. Да седи сякаш има нещо. И сега е време да се заема с офисът. Продаваме абсолютно всичко от тук. Не ме интересува дали има някакви ценни неща. За какво са ми тия работи? God damn. Абсолютно всичко на кофата. Даже и прозореца, така ли не че трябва да го сменям. Лаптопа няма. Тегло, шкафчета, джапанки, чехли. Мале. Я да светнем лампата, бе. За какво се мъча? Старият собственик, ако види какво правя с нещата му, ще му стане лошо. Моята стая за офиса е по-голяма от тази, ама нищо, и тук ще се сместим. Нека започнем с пода, като аз смятам сложа някакъв, ето такъв ламинат. Опалянка. Не е точно същия, ама да, много наподобява този. Добре, готово. Сега, за цветовете на стаята, още не съм сигурен какви точно ще бъдат, но ще има адски много декорации и мисля да използвам тъмно-сиво с синьо. Ще разберете защо. Абе, ето бе, той могло да направя мазилка, ама... Опа. Това би трябвало да става за мазилка. Добре, нека направя тази част, която ще е зад гърба ми реално. Ето така. Със сигурност няма да изглежда по този начин, защото това е много тъмно. Моето ще е доста по-светло. Или пък няма, не знам. И тук даже този прозорец не ми трябва. Понеже при мене стаята е по-голяма, прозореца не ми е проблем. Ама тук този малък прозорец е напълно излишен. Опалянка. Добре. Да имаме една хубава изчистена стена. Най-големият проблем. Как ще са сините неща, направени по стаята?
Ох, това честно да ви кажа, нямам никаква представа, защото ще си имам дизайнер, който ще се погрижи за той нещо. Това отгоре, а директно се бояди са добре. Нека направя и тази стена така. Другите ще ги мисля. Трябва ми един прозорец, който е същият като долу. Този е много малък обаче, който взех и копирах. Ей, той е големия. Дано се събере. А, супер. Събира се. Направо така като съм тръгнал да продам този и... и да взема още един такъв. Ох, този инструмент направо ми спасява живота. Нека мацне ми тавана. Като гледам, почти навсякъде ще стане черно. Офисът, в който ходя в София, е почти такъв. Чисто черен. Така че свикнал съм. Тези лампи ми харесват, затова просто ще ги дупликирам. Ето така. Супер. Трябва да има достатъчно светлина. Добре, за тази част тук вече, измисли го как ще бъде. Нека само... намерим подходяща боя. Така. Ей, в това бяло ще бъде. Я да видим дали има разлика. И съвсем малко. Плюс ще му придаваме релеф. Заради самият вид на боята. Правим това така. И сега ще добавим онова синьо, за което ви говоря. Ей, няма лед светлини бе, да му се не види. И освен това не мога да боядисвам по диагонал. Ах. Мех, това ще стане много грозно, ако така го направя. Просто явно ще го оставя така. Нямам избор иначе. То по-добре даже да я направя цялата черна. Ама не, не. За това да не ми се спи, когато цъкам игри, по-добре е тази част да бъде светла. То общо взето, моята, пак казвам, няма да бъде изобщо толкова тъмна. Но в играта нямаме тия екстри. Си сложим някаква готина интериорна врата сега. А ние всъщност нямахме ли някаква направена? А, имаме ето тези тук. Еднакви ли са? Май са еднакви. Копираме тази. И поставяме... нека вземем едно бюро, като ето тук имаме някакво ъглово. Ей, така черен топ. Имаме ли обаче някакъв по-готин? О, не, вау. Хорково. Въй. Не, не. Ей, това е страхотно. Не от най-големите, ама ние сега ще го измислим. Правим ето така. И го удължаваме. Let's go! А! Тук явно не съм го долепил до стената. Добре, топ, топ! Много добре! Взимаме един геймърски стол, като... пак казвам, най-вероятно ще има по-тъмни цветове. Които ще бъдат комбинация от черно и синьо. Слагам столът ето така. Ох. Това нещо обаче... качайте малко. А така, да сменя страната. Че това нещо пречи на стола иначе. Тук слагам един готин ето такъв рафт. Аз ще си го направя по-изчистено моето, така че... а, това мога да си го разширявам ли? Това е много яко. Добре, супер. Сега да го дупликирам. Ето така. И сега е време за малко детайли. И тъй, това е което успях да сложа, тъй като нещата, които са за гейминг, са изключително ограничени. Започваме с бюрото, където имаме сетъп от 3 монитора, такъв какъвто имам в момента. Там най-вероятно ще съм с 6 монитора.
Отгоре един телевизор, на който да си гледам превю на това какво се случва в реално време или докато обработвам видеа. Имаме осветлението, което ще бъде на стените ми, само че тук е с някакви улични лампи, защото няма други, които са хубави и са на стената. Столчето, което е с черно и синьо, мишката и клавиатурата, които за разлика от миналата версия на играта, тук не светят. А, мога да вляза в менюто на играта от мониторите, които не светят, дой вау. Имаме слушалки, геймърският компютър, който изобщо не изглежда геймърски, между другото. Това е дистанционно за телевизора, VR, това трябва да бъде някаква конзола. Тук имаме двата рафта с малко украшения и часовник, който допреди малко показваше 15, вече е на 18 часа, окей. Не е реално времето, между другото. Тук имаме един рафт, който е празен, едно плакатче, малко кресло за гости и туем. А, ето тази бележка. Страхотна работа. Представях си го доста по-добре, но пак казвам, все още не са добавили толкова много неща за гейминг. В миналата версия имаше по-яки, но поне осветлението е найс. Кефи ме, че успях да го издокарам. И сега е време да се прехвърлим към коридора и след това към спалнята. Нека разпродадем тук всичко набързо. Това ще трябва да го оставя май. Или пък да го бутнем. Можем ли да го бутнем? Можем, добре. Не излязохме от къщата. Това е добре. Нека го прекинем набързо. Оу. Малко излязох от къщата. Твърде силно изпуках. Добре, добре, добре. Всичко е точно. Ей, сега ще го наредим. Няма ли как да го изрежа по дъгъл, както е тук? Ех, нямам такива екстри все още за билдване. Най-вероятно ще трябва да развия някое умение. Охо! Мога да местя предмети по-бързо, супер! Това ще седи така за жалост, ама какво да се прави? Продаваме този килим и стар радиатор. Прозорецът е такъв какъвто трябва. Супер, ойваме си и гардеробна. И аз имам гардеробна. Я, ай така. Да направим коридорът по-свеж, доста бързо. Като сложим вратите. Тук ни трябва малко по-голяма врата. Но за тая работа просто ще вдигне малко от стената. Така. Добре, супер. Това трябва да бъде завъртяно. И това тук. А. Ето това е вече нещо друго. Да добоядисам този коридор. Като не се усетих за бялото, че може да има малко релеф и ще трябва да го направим гладко. Но някога, когато правя ремонт на тази къща, ще го оправим. Аз имам търпение вие да видите моята, когато е завършена. Това се надявам да бъде възможно най-скоро, защото не съм много далеч от края. Това стана като болница тук малко. Добавете някакви видове мазилки, моля ви се. Тавана ще го оставя така, за да изглежда малко по-различно. Но да, полът по коридорите и тук на площадката адски много се доближава до това, което я съм си избрал. И сега е време да се заема с най-важната част, а именно спалнята. Първото нещо, с което ще се заема, са стените и ще ги боядисам в наистина светличко синьо. Така вече е доста по-свежо, ама това тук малко ми бърка в здравето, няма да ви лъжа. Така, нека сега наредим малко по-светъл ламинат. О, отключих нещо. Мога да нося по-повече. Така. По същия начин ще бъде и гардеробната, така че не ми пречи на тук да наслагам. Готови сме, като ми се иска само да сложа една врата тук, за да не се гледа, че тази гардеробна няма да я довършвам днес. Тук пускам една бърза прахосмукачка.
Слагаме едно ето такова легло тук. Едно модерно килимче отпред пред леглото. Една доста интересна панорамна картина над леглото, само че... Няма да мога да го сложа директно под леглото, затова ще трябва леглото леко да центрирам. А, така е по-добре. Тук във ъгъла ето така. И малко цветя. Като ще сложим най-различни. Ох, това обаче не си пасва, за жалост. А, красота. И... Ай, това уж беше малко. Абе, това нещо не е много малко. Той? А, добре, идеално. Стана много найс. Тук ще можем да сложим един телевизор. Ей, много ми се искаше да сложа едно барбаронче. Обаче, за жалост, тук в тази версия на играта няма и ще трябва да сложа едно ето такова столче, само че как да го сложим. Ето така. Но това е бяло. Просто няма светлина тук. Ще добавим две ето такива нощни лампи. То честно казано няма много интересни полилеи, които да се съчетаят хубаво с тази стая. И този така май си пасва горе-долу със стила, смисъл. Абе, дори не мога да кажа, че си паса, обаче седи най-натурално. А защо това нещо се пуска от тук, а не от тук? What? Много странно. Добре, но все пак стаята стана доста по-светличка. Тук ще добавим един радиатор. Ще добавим и един климатик, за да не седи празна тази стена. Разбира се, няма как и без един хубав шкаф. Ето така. Перфектна линия оцелих обаче случайно. Ох, много ми се искаше в този тук ъгъл да добавя това огледало. Обаче няма как заради шкафа. Скоро ще го добавя ето така. Тук отгоре сега, освен да добавим някакви женски работи, да речем тези кърпички. Гримове нещо няма ли? А, дъска за гладене. Ей... Не мога да я свия обаче. А! Ето ни нещо типично женско. Един сешуар. Мога да добавя и една малка книжка. Защо всичките са завъртяни в тая посока обаче. От другата страна малко мъжки работи. Два дъмбела. Ами, мисля, че съм готов. Не искам да я пренатъпквам. Стана доста уютна стаичка. Определено бих се преместил тук. Моята със сигурност ще е много по-красива от тази. За жалост, очаквах в тази House Flipper 2 да има повече неща, но в единичката все още има повече неща. Вижте тук какво модерно го направих, пък горе не мога да кажа, че от най-модерните. Айде, офисът ми е доста модерен, бих казал. Ама спалнята е доста по-уютничка такава. И това защото просто няма предмети. Но както и да е, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още на House Flipper, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.